Така, след като разгледахме как събираме поръчки с новото приложение Pelican, сега ще обърнем внимание на останалите менюта. Преди това отново едно заключение на основното меню за събиране на поръчки. Задачи са тези, които тепърва предстоят, т.е. новите поръчки в процес на изпълнение с тези, които вече сме приели. Т.е. когато приемем една поръчка и плъзнем надясно и я потвърдим за обработване, тя изчезва от тук, отива в процес на изпълнение. След като е готова и потвърдим с checkout, че е готова за вземане, тя ще бъде ето тук, в третото подменю. Така, преминаваме към второто основно меню, което се нарича категории. Сега в нашия случай това е тестов обект, имаме само две категории. В вашия случай ще има много повече категории и подкатегории. Ще разгледаме категория тест. Какво може да правим тук? Тук може да активираме и деактивираме продукти. Да кажем, че в текуща поръчка забелязвате продукт, който вече не е наличен. След консултация с вашият управител бихте могли да деактивирате директно продукта от тук. Така. Имаме опция за единично деактивиране на продукт по продукт. Този начин. Деактивиране, потвърждаваме и продукт изчезва от категорията. Или като плъзнем надясно, всъщност наляво, избираме 1, 2, 3 или повече и бихме могли да деактивираме повече от един продукт. Потвърждаваме и те отиват в второто подменю, което е това катинарче в десния долен ъгъл. Натискаме на него, кажем, че продукта вече е наличен. За да го върнем, отново можем един по един или да плъзнем наляво. 1, 2, 3, 4 и да ги активираме. Това е. Тук са всички налични продукти и активни за поръчка от клиентите ни, а тук са всички деактивирани такива. За повече въпроси може да се обърнете към support менюто, което ще разгледаме в следващото видео.